виждам, че с много голямо въодушевление посрещате нашата изненада за вас днес. Предстои демонстрация на група Доджо Осо. Are you okay? Yes! Yeah.
тях. Добре. Докато се подготвят участници, тя да пробваме. Айде сега, тя с ръка напред. Хо! Лява ръка напред. Хо! Браво! Готови сте. Ще ви запишете вас.